Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето на БНТ. Утре ще бъде по-топло в сравнение с днес, с максимални температури между 4 и 9 градуса, в София около 4, а по крайбрежието от 5 до 8 градуса. Ще духа слаб, а в Дунавската равнина и по Черноморието до умерен северо-западен вятър. Ще преобладава слънчево време, на места в низините, котловините и околоводните басейни с утрешни мъгли. Минималните температури ще са между минус 4 и минус 1 градуса, в София около минус 4. В планините ще е слънчево с умерен северен вятър. Ще се затопли и там и максималната температура в Боровец, Пампорово ще е около 3 градуса, а в Банско около 4. По най-високите върхове очакваме около минус 4, минус 5 градуса. Предимно слънчево ще бъде времето в по-голямата част от континента. Над британските острови, южната част от Скандинавския полуостров и при Балтийските страни ще се пренася по-топъл въздух и в Северна Европа температурите ще са по-високи от обичайните. Затопляне се очаква и на Балканския полуостров и в страните от Централна Европа. Съществено затопляне и у нас в сряда с максимални температури над 10 градуса. Ще преобладава слънчево време, но по-късно през деня и през нощта срещу четвъртък облачността ще се увеличи и на места не е изключено и слабо да превали. С силен северо-западен вятър ще нахува по-студен въздух и температурите в четвъртък рязко ще се понижат. В петък вятърът ще отслабне и ще се ориентира от юго-запад и ще започне ново затопляне, по-съществено през почивните дни, особено в неделя, когато ще има и превалявания. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятна вечер!